Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Кредит на доверие. Всеки път, когато ми се наложи да водя това предаване, се сещам какво хубаво име има то. Кредит на доверие. Не става въпрос само за политическо доверие, което е много актуално напоследък. Става въпрос въобще за доверие. Индианците имат една много хубава поговорка. Ние не притежаваме земята си, а я ползваме назаем от нашите деца. Така е с всяко следващо поколение. И от нас зависи как ще върнем този заем, който сме взели от децата си. Сега искам да ви представя Деница Петрова, която е част от съвременните индианци, поне като мислене и като философия. Деница Петрова, представител на Greenpeace за България. Единственият представител, оказва се. Добър вечер. Радвам се да ви посрещна в студиото на Кредит на доверие. Добър вечер. За да ни разкажете малко повече за дейността на тази световна, много известна организация у нас в България, както и за предстоящото гостуване на легендарния кораб на Greenpeace, Arctic Sunrise, който, предполагам, нашите зрители, този шарения кораб, за него става дума, ще искат да видят на морска гара във Варна. Утре пристига той. Да започнем с това. Какво е Greenpeace? Greenpeace е световна организация, както казахте. Има вече 40 години. И това, което ни прави различни, е, че ние сме независима организация, независима от правителства или от големи корпорации. И това ни дава силата да бъдем, наистина да бъдем свидетели на всяко една, на всяко едно екологично престъпление, така да го кажа наобщо. И ние и да надаваме, да даваме глас, когато е необходимо. От 71-а година, мисля, че тогава да, е създадена. Тогава е създадена организацията. От 71-а година тази организация винаги е в новините с най-различни акции. Каква е целта всъщност на Greenpeace? Това, което ние правим всъщност, ние показваме проблемите, показваме ги на обществото, показваме екологичните проблеми, дали това ще бъде унищожаването на горите в Амазонка или в случая, както сега, унищожаването на морските екосистеми, изпразването на моретата на Европейския съюз. Ние виждаме проблемите, посочваме ги и търсим техните решения. Защото не можем просто да стоим безучастни, когато всичко това се случва на нашата планета. Малко история за нашите зрители от създаването. Какво се случва с Greenpeace? Организацията работи по много различни теми. Това, което може би не е известно на зрителите, е, че освен зрелищни акции, Greenpeace, ние имаме цели отдели, които правим много сериозни проучвания, разследвания. Да речем, когато работим за ядрена енергетика, срещу ядрената енергетика, ние, нашата организация, тя изследва и това, което се е случило след Чернобил, и в момента в Фукушима. Там на место ставаме свидетели, вземаме наши собствени проби или измерваме, знаем какво се случва и можем да го разкажем. Ядрената енергетика е една от темите. Другата голяма наша тема е океани. Какво се случва не само с рибата в океаните, но и моретата, нали, в целия свят. Друга наша кампания, която напоследък много нашумя, е кампанията за спасяването на Арктика. Защото Арктика е една много, много чувствителна екосистема. А с глобалните затопления все повече апетити има към този свят, към арктическия свят, да бъде унищожен от нефтодобивни компании. Така че от 2 години вече ние работим много сериозно да алармираме и да призовем световната общественост всъщност да обяви Арктика за защитена зона, където да не се правят, да не се добива нефт, защото ако там има нефтен залив, разлив, то няма как да бъде изчистен. Това е съвсем различна система, отколкото всичко останало. И така, с много други теми се занимаваме, с генномодифицирани организми, кампания срещу ГМО от много години, с това да направим електрониката по-зелена. Имаме една класация Green Electronics, зелена електроника, всяка година излиза, като се опитваме по-малко да накараме производителите всъщност да вкарват по-малко токсини в производството на електроника. За да може, когато електрониката се рециклира,
да няма, да не остава такова тежко бреме на земята от токсични отпадъци. Това са актуалните каузи на, да, на Greenpeace. През тези години обаче имахте доста зрелищни, аз изпомням, морска битка на, на именно този кораб Arctic Sunrise с друг кораб. Също... Ами ние всъщност не сме организация, която използва насилие. Нали? Може би така изглежда отстрани, но истината е, че на нашите кораби няма никакви оръжия. Това, което ние правим е да поставяме, да надписваме кораби. Кораба беше атакуван, а не че, да, той атакува. Нас ни атакуват още през 70-те години. Френските тайни служби, например, поставят бомби на първия Rainbow Warrior и умира един човек от екипажа на кораба ни. А нашата организация, всъщност, тя работи без насилие и без никакви оръжия. Ние просто сме очите и ушите и казваме това, което мислим. И явно заради това сме много недолюбвани така, от големи корпорации или от петролните корпорации. Единствени ли сте? И сътрудничате ли с други компании? Ами аз не смятам, че сме единствени. Напротив, има няколко такива големи световни организации, като Friends of the Earth, Приятели на Земята, или като WWF. Но може би ние сме най-така отдадени на действието. Искаме да покажем така много дейно това, което правим, и го правим по по-зрелищен начин. Естествено, не сме единствени. Работим навсякъде, където сме. Ние работим и с местните организации. Във Варна тук работим с една организация от ОЦОСУР, Обществен център за устойчиво развитие и околна среда, ако правилно казах абревиатурата. Или във Варна ние и с други такива най-различни неправителствени организации бихме искали да си сътрудничим. Един клуб делфини в момента ни помага с доброволна помощ. Хората, гимназисти, които стоят на нашата изложба в момента. В София си сътрудничам с други неправителствени организации, като За Земята, където всъщност аз съм също така, споделяме офис с тази организация. И аз по никакъв случай не искам да подценявам работата на местните неправителствени организации. И Greenpeace за 40 години, естествено, станали сме голяма, известна организация, но много работа, която трябва да се свърши тук и сега, тя се поема от малки, не толкова известни организации, и които понякога имат нужда именно от помощ, от доброволци, от съдействие. Само един представител за България обаче. Защо, да, така? И няма теми ли в страната или пък напротив? Но... Не, напротив, да, всяка една държава, България по никакъв начин не е изключение, има доста екологични проблеми. Но все пак Greenpeace се издържа от дарения на граждани. 5 евро месечно или от много малки дарители, за да запази своята независимост. Това беше един от въпросите, който задължително трябва да ви, да, задам за финансирането на тази световно известна организация. Да имате си кораб. Имаме си кораб, но да речем, последният кораб Rainbow Warrior 3, той е съвсем нов кораб, който имахме, беше направен наистина с... Всеки един можеше да дари за неговото построяване. Имаше си платформа и се събираха месеци наред дарения този кораб да бъде построен. Изцяло финансирането е пак по тази схема. Ние имаме, понеже сме известни, имаме много симпатизанти, хора, които ни подкрепят, и те дават някаква дребна сума месечно, за да може Greenpeace да продължава своите действия. Когато възникна всъщност това движение, нямаше интернет. Как се събираха тези фондове? Сега е много лесно, има краудфандинг. Ами, и всъщност всеки може да финансира почти всичко. Да. Тогава как са го направили? Предполагам, по тогава както се работеше, чрез телефони, чрез личен контакт на място. И така. В тази връзка, имате ли повече последователи при положение, че живеем в века, когато информацията е напълно достъпна и хората могат да научат почти всичко за почти всичко? По-бързо стига информацията и мисля, че да, много по-лесно през социалните мрежи, много по-лесно ние достигаме до хората. Защото, да, на този етап аз съм единственият представител, най-много да сме един-двама още други души, които да отговаряме за глобалните кампании тук. Но да, новите медии помагат, със сигурност.
да разпространяваме посланията си и да набираме тази подкрепа, не само, не говорим само за финансова подкрепа, да подкрепа за нашите каузи. Да речем, подкрепа за моретата и за рибите, както в момента се опитваме да съберем. Споменахте за финансиране. Не се ли интересуват българите от Greenpeace? Не искат ли да помагат и няма ли нужда от нови членове? Ами, ние на то, значи ние Greenpeace България учредихме, не че го учредихме, но организацията реши да има свой представител в България през май месец 2011 година, няма и две години. Така че ние постепенно се разширяваме, постепенно набираме сили и разширяваме своя обхват на дейност. И това, честно казано, в България все още няма много такава култура на дарителство. И ние за това, да речем, моите шефове, те се намират в Австрия. Австрийски офис е решил, че трябва да подпомага целият регион, Централна и Източна Европа. И австрийски офис подпомага и Румъния, и Унгария, и Полша. И там ли са като при нас, с по един представител? Не, там са по-големи офиси, но те са от повече години. Да речем, десетина години е румънски офис на Greenpeace. И затова и бавно става това разширяване. Мисля, че още известно време ще мине преди ние да започнем да набираме тук финансови средства. А не е ли късно вече всъщност? Не трябваше ли по-рано да имат Greenpeace в България? И всъщност тази организация беше от малкото всъщност споменавани още по времето на комунизма. И на нея не се гледаше с лошо око, като на нещо капиталистическо. Не знам, аз тогава нямам спомени за тая епоха, толкова ясни Greenpeace, ролята на Greenpeace в тази епоха. Късно, рано, сега е. Има ли въобще връзка с политиката Greenpeace? Натам да насочим нещата? Ами, значи, връзка с политиката имаме до толкова, доколкото ние работим за политики. Тоест, в момента Корбан Arctic Sunrise ще бъде във Варна и това е част от едно негово турне, което е за постигане на по-добра политика за моретата на Европейския съюз. Защото ние не искаме, естествено, ако искаме някаква реална промяна да се случи, ние трябва да променим политиките. Ние трябва да променим законите и правилата. Така че имаме връзка с политиките доколкото ние се опитваме също да влияем политиките да запазят планетата, с две думи. Преди да се спрем подробно на програмата на Arctic Sunrise тук във Варна, нека да видим всъщност какви са проблемите на моретата, на европейските морета и на по-специално на Черно море. Не забравяйте, че ви гледат много рибари в момента, тъй като Варна е град на морето. Да. И общо взето, каквото морето даде, много хора разчитат на това. Да. Ние знаем това и искам това да продължава да бъде така и след 10 години. И да има риба в морето и след 10 години. Аз ще тръгна малко по-далеко. Проблемите на моретата и Черно море, и Средиземно море, и Атлантически океан. Всички морета на Европейския съюз. В последните години, последните няколко десетилетия, така се биват изпразвани. Така, няма риба вече в тях. И по данни на Европейската комисия, например, рибните запаси са намалели с 60%. Това рибата, която е била преди 30-40 години, вече я няма. И същевременно европейската риболовна флота, особено на държави като Франция и Испания, те имат ни огромни кораби, където тонове риба изгребват за ден. Цялата европейска флота може 2-3 пъти да излови цялата риба, която има налична. И това са плашещи цифри, защото това е неустойчиво. Това казва, че ние сега ще изловим тая риба и след 10-20 години няма да има, дори по-малко, няма да има риба. И съответно няма да има поминък за рибарите. Черно море, то си има своите специфики. То е малко по-различно от другите морета. Но то също страда от замърсяване, страда от много други неща. Но рибата, специално по отношение на рибата в Черно море, например, символичен такъв вид като калкана, е на ръба в момента на изчезване. И калканът последните 2-3 години, тенденцията е рязко надолу, популацията е силно нарушена, има само малки калканчета, които не могат да се възпроизведат. И съответно,
действителност, Института по океанология, Института по рибни ресурси, всички тези институти, които се занимават с рибните ресурси, бяха казали, ако не се направи нещо, след няколко години калкан няма да има. Получихме квоти България и Румъния, да, за определен тонаж, който така се следи. Квоти имаме, в България имаме квоти за цаца и за калкан. Но той квота да има, ако няма риба в крайна сметка, няма да има нищо. И квота да има, ще дори не може да се изпълни тая квота, ако няма риба. Откъде идва информацията ви всъщност? Откъде вземате тези данни? Специално за калкана е именно от Института по океанология, Института по рибни ресурси. Мисля, че аз имам становището от миналата година, когато се опитвахме да направим една забрана за улов на калкан за една година в 12-милната зона. За да дадем възможност на калкана да се възстанови. Но това не се случи. Това нещо, т.е. не налагането на тази забрана от Европейската комисия, благодарение на нашия министър, бившия министър на земеделието, да, и храните, да, беше изтълкувано като победа за България, че пак имаме квота за улов на калкан. Така, но така ли да го разглеждаме? За мен и за нас като организация, това е една изключително краткосрочна и доста късогледа победа, ако мога така да се изразя, защото хубаво имаме калкан сега, имаме квота, ще си я ползваме, след 2-3 години рибарите няма да има какво да уловят. Тоест, как да кажа, интереса на, да речем, на стопански риболов или на по-големите е окей, нали, там защитаваме този интерес, но след няколко години и за тях няма да има риба. Така че много е недълновиден този подход. Ако ще стане, както се станало с черноморската скумрия, нали, в 60-те години важен стопански вид, в крайна сметка няма черноморска скумрия. Същото се получава сега. Сега имам, знаем, че това се случва, но нищо не правим, защото трябва тази година, това лято, да имаме улов, да си го платим, да получим някакви пари за него и после какво правим, нямаме нищо. И всъщност ние като организация Greenpeace, цялото това турне, което започна тази седмица от Румъния, България ще продължи до Брюксел, ние искаме да подкрепим крайбрежните рибари. Рибарите, които традиционно се занимават с риболов, но които не нанасят такъв голям, няма такива силни последствия за морето. Не нанасят такива, как се казва, такава въздействие, няма такива щети върху морето. Тези, които ловят с малки лодки, които така се изхранват и семействата в някои случаи. Ние искаме да подкрепим точно този тип риболов и да го направим видим за Европейския съюз, за Брюксел. И когато има субсидии в следващите 10 години, тези субсидии първо да отиват за дребномащабния риболов. И когато има ресурси, първо квотите да бъдат давани на дребните рибари, крайбрежните рибари, всъщност на тях да им бъде обърнато внимание. Защото ако се дават само субсидии или ако се дават само квоти на голям стопански риболов, след няколко години няма да има нищо за никого. И то не само в България, не само Черно море, ами и Средиземно море, всички морета са на това, с това име състоянието в момента. Чуват ли ви институциите, напоследък е много актуално да се говори за присъствие на гражданско общество, да, в управлението на каквото и да било, местна власт, да, на Европа, чува ли Greenpeace? Ами бих казал, че Greenpeace ние поне сме това, което умеем да сме шумни, наистина. И значи в момента тече тази реформа на общата рибарска политика. Това е общата рибарска политика на Европейския съюз. Е регламента, който определя колко риба да се лови, къде да се лови, по какъв начин да се лови. Всичко определя. И този регламент се реформира само веднъж на всеки 10 години. Реформира се сега и до юни месец трябва да се приключи с преговорите и да бъде съответно приет този регламент. И след това ще важи след следващите 10 години. Затова и ние като Greenpeace сега точно правим това наше европейско турне. По 9 европейски държави ще обиколим с Arctic Sunrise нашия кораб. Тръгнахме от Румъния. Края на седмицата тук ще бъдем в Варна. Продължава Гърция, Словенска, Хърватска, Италия, Испания, Франция, всички държави. И юни месец, след 3 месеца,
Всъщност кораба ще бъде в Брюксел, където ние ще занесем посланието на всички граждани и нашето послание по време на гласуването. Така че където минава кораба, ние в момента всъщност за това, което правим, ние информираме хората, че това се случва и че сега е шанса да помогнем на моретата да се възстановят. Звучи чудесно като идея. Да. Дано да има успех. Нашите зрители сега не трябва да чакат 10 години, за да гледат втората част на разговора. Изтрайте поне тези реклами. Връщаме се отново в студиото на Кредит на доверие. Както разбрахте, корабът Arctic Sunrise. Очакваме всички тук във Варна, за да разберем подробности за кампанията за общата рибарска политика на Европейския съюз, която Greenpeace подема. Както разбрахте, на края на това пътешествие на кораба в Брюксел, исканията на рибари и не само на рибари, на хора, заети въобще ангажирани с този проблем от почти всички европейски страни, ще попаднат в Европейската комисия, където се надяваме всички да бъдат взети предвид. Как всъщност очаквате да протекат срещите с рибари и с кого ще се срещате? Тук във Варна ли? Тук във Варна, да. Тук във Варна ще се срещаме точно с такива крайбрежни рибари, дребномащабни. Поканили сме от кооперация Траката, рибарите от Варненското езеро. Ще дойдат също рибари от Шабулка, Варна, Балчик. Точно там от местната инициативна група, които всички те се занимават точно с такъв риболов, с пасивни методи, традиционен риболов, такъв, който не разрушава екосистемите. И те ще дойдат, очакваме също така и заместник-министъра по рибарство да бъде тук, Цветан Димитров. И съответно от София представителите, директор на изпълнителна агенция рибарство и аквакултури ще бъде. Съответно медии. Това всичката тази част ще бъде в петък, а събота и неделя кораба ще бъде отворен за посещение на граждани. Но подчертавам събота и неделя, защото тогава ще имаме друга работа, която трябва да свършим. Ще има ли и членове на Greenpeace от кораба, които ще се включат в тези дискусии? Естествено, с кораба пристигат и регионалния координатор на кампанията рибарство от Унгария, Каталин Родич се казва, и ръководител на цялата тази кампания от Германия, Нина Тюлен. И целият екипаж на Greenpeace ще бъде тук. Екипажът на Arctic Sunrise е много интересен. Той е от 15 различни националности, сигурно. Има и българин на борда, разбрах. И интересното е, че да, имаме българин на борда. Йордан Георгиев се казва. И той е радиооператор на самия, на кораба. И очакват този екипаж, го очакват интересни срещи с българските рибари. Всъщност, нека пак да задълбаем в тази тема. Ако Европа наложи ограничения само на България и Румъния, а съседните страни, Турция, Украина, Русия продължават да ловят без никакви квоти калкан, докъде ще се стигне? И честно ли е това? Този въпрос непрекъснато изниква. Непрекъснато. За съжаление, малко е сложен въпрос, защото ние сме част от Европейския съюз. Съответно, ние спазваме правилата на Европейския съюз. Общата рибарска политика, тя ще важи за нас, няма да важи за нашите съседки. Извън Европейския съюз. Но пак ще дам пример с калкана. Нашия калкан, на който е в нашите води, той се размножава тук в нашите води, в 12-милната зона, която е територията на България. Тоест, когато той изчезне, турците няма да са ни виновни. Тоест, ние носим отговорност за това състоянието на морето, което е пред нас. И всъщност, за съжаление, не носи много добра отговорност като цяло. Засягат ли тези бъдещи ограничения, които евентуално ще бъдат наложени, именно тези рибари, които се занимават с традиционен риболов? Или основната санкция ще претърпят големите рибопреработващи компании? Значи, малко повече за самия процес. Европейската комисия, след като изготвя такива данни, събира данни какво е състоянието на моретата, излиза с предложения за реформа на общата рибарска политика, което е доста именно в посока даване на тежестта да падне
смисъл, привилегиите да бъдат за крайбрежните рибари, устойчивото рибарство. И този първи регламент за сега на първо четене е прият от Европейския парламент. Сега топката е в националните правителства. Всяко едно правителство има право на глас и ще каже своето мнение на съвета на министрите. И накрая общата рибарска политика юни месец, когато бъде финализиране, ще бъде комбинация от националните позиции и това, което Европейския парламент гласува. И аз не мисля, че можем да говорим за ограничения с новата обща рибарска политика, а напротив за възможности. Защото именно фокусът ще бъде преместен към дребномащабния риболов. В България към близо 80-90% от лодките са дребномащабен риболов. Тоест, ние имаме много малко стопански риболов. Тоест, каквото се приеме като обща рибарска политика, ако то е такова, каквото ние като организация подкрепяме, за всички български рибари. Това ще от полза за нашата страна в голяма степен, защото средствата ще бъдат пренасочвани повече към дребномащабния риболов. Достъпа до ресурси, достъпа до всичко, целият фокус ще бъде преместен към дребномащабния риболов, а българският е такъв в огромната си част. Може би 10% са по-големи от по-големи кораби и по-голяма стопанска флота. Всъщност Greenpeace не е против мрежите, а против големите траулери, които не дават шанс на рибата да оцелее. Ами, за съжаление, европейската флота има на нашата изложба такива големи снимки на тези огромни тролери, но те, да речем холандски, испански, те отиват в Северна Африка и изгребват всички ресурси на най-бедните държави, като Мавритания, например, където хората си ловят риба с бъдица. И накрая не остава дори и за тях риба, нали, за крайбрежните малки бедни общности в Африка. Гримпис е срещу това. И варненци биха били с вас, ако се появи такъв траулер. Тук с камъни ще го гоним. Да. Въпросът е всъщност, и получавате ли отговор на тези свои ваши действия от риболовната промишленост? Има ли кампания, която е насочена срещу вашата? Има ли заплахи? И все още не. Може би, защото ние сега започваме така много гласно да изразяваме тази позиция с това турне, което Arctic Sunrise тръгва. Така че все още... Екшън да очакваме ли някъде да го посрещнат така строени от тези големите кораби? Ами не в България, със сигурност не. Може би ще има, но това вече ще бъде там, където има такива големи кораби. При нас не, напротив, още от сутринта получавам обаждания от рибари, от хора с яхти, които искат да дойдат и да посрещнат Arctic Sunrise със своите лодки като приветствие. И с радост, че вече Greenpeace пристига във Варна. Така че аз не очаквам да има някакви конфронтации. Както казах, малко са в България големите стопански риболовни кораби. Така че за сега не сме имали. Ще дойдат ли организации от вътрешността на страната, които да оставим на страна вече морските проблеми? Mm-hmm. Въобще екологични организации? Ние сме поканили предимно тези, които имат някаква връзка с морето. Тъй като в момента компанията ни е много насочена именно за морето. Когато преди 2 месеца правихме кампания срещу атомната енергия, срещу АЕЦ, тогава съответно я правихме с различни други организации от страната. Но ние да... Обърна се в политически този въпрос в един момент. Да. Успяха ли политиците пак да яхнат всъщност народа, според вас? За референдума ли когато беше? Ами това е дълга тема. Според мен целият референдум беше... Как да кажа? Беше една политическа игра, крайна сметка. И изобщо целият проект за АЕЦ Белене е един политически проект. Това не е проект за как да построим една мощност или една фабрика. Нали, това не е проект като инвестиционен проект нормален, а това е един политически проект. От там нататък всичко е... Разбирате ли се с българските политици, като представител на Greenpeace? Различно. С някои се разбираме по някои теми, с други изобщо не се разбираме. Зависимост от темата, зависимост, да, и от политиците. Но ние, да, налагани се да комуникираме с тях, именно защото искаме да работим и да променяме политики. Не само на европейско ниво, и дори в България се опитваме да влияем така, че политиките да бъдат после добре за околната среда и за хората.
Кои са екологичните проблеми на България, които не ви дават мира? Говорихме вече за ядрената енергетика и за морските проблеми. Да. Има ли други? Ами, те, за съжаление, той там списъка е дълъг. Да, в момента съм много изцяло, нали, на морска вълна и проблемите на Черно море са ми много така, не ми дават мира на мен. Другата основно нещо, което като Greenpeace, като организация много работим, това е енергетиката. Именно това, че българската енергетика в момента е толкова централизирана и разчита толкова на изкопаеми горива, че това по никакъв начин не помага нито на хората, нито на страната ни като цяло. Тоест ние искаме да видим развитието от тук нататък да бъде към децентрализиране. Опита тоест да се прехвърли вината за високите сметки на зелената енергия, не ви ли се струва също? Да, беше безумен, нещо, защото начинът по който се случват нещата в България просто не е както трябва. Това, което ние искаме да видим да се случва, е всяко едно село, всяка една общност, всяко едно домакинство да може да бъде енергийно независимо. Аз като имам къща, да мога да си сложа слънчеви панели за топла вода, така да се намаля сметката за топло, да имам, да речем, котел за биомаса в мазето, където зимата да има и топлина. И така постепенно общностите, селата, общините да се отделят от големи монополизиращи енергийни структури, което в момента е ситуацията. И това за нас е пътя на развитие. Има пилотни проекти, но всичко е толкова бавно и мудно се случва, именно защото според мен няма и воля това да се случи, именно защото енергетиката е толкова обвързана и с партии, и с политика. И се измислят, говорим за нови АЕЦи, за атомни централи, като те са абсолютно излишни, като не ни трябват в енергийната система. Докато това, което би трябвало да има всяко село, да си има собствени решения, така че да е независимо. И, например, има в София има един блок, направиха го стара кооперация от 50-те години. Изцяло я изолираха, нали, санираха, отгоре на покривите сложиха колектори за топла вода, така че да има топла вода нон-стоп, а долу в мазето сложиха котел за биомаса. И така този блок почти изцяло стана независим. Нали? Все още използва електричество, но количеството електричество, което да, използва и сметки от порядъка на 10-20 лева. Минимално, за виждане наистина. И това е проблема. Това е нещо, което ни тревожи, защото можем да бъдем много по-богати и много по-спокойни, а не да бъдем вързани за монополи. Тоест да разбираме ли, че българите все още нямат тази, на английски, което наричат awareness, да, съзнание, екологично съзнание няма. И, за съжаление, проправя си път, но е бавно. Бавен е процесът. И то е свързан с цялостното съзнание. Това да не чакаш някой да ти пуска ток в някаква централа, която дори не знаеш как оперира на стотици километри от теб, а да си отговорен за, нали, да поемеш отговорност за това как живееш. И също за околната среда около теб, да не си изхвърляш боклуците през терасата или някъде. Защото земята, уважаеми зрители, е на децата, на нашите деца, не забравяйте това нещо. Аз благодаря на Деница Петрова за това гостуване. Нямаше как да изчерпваме всички теми, затова се надявам отново да се видим в кредит на доверие, въобще в някои от предаванията на телевизия Черно море, защото ние държим нашите зрители да са информирани по тези екологични теми. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. На вас, нашите зрители, ви благодаря за вниманието. Останете сега и с новините на телевизия Черно море.